Дори от твоя мечта всички погледи губят по себе си прикова. Знаеш ли какво говорят в София сега? Че пизенка на била си с 100 призове, но ме съмнява, че сама си купи това търтие. Колко си работила за белото джиеле, подарък има от Еди и София, тук е све! Защото он се ти привлича, но имаш други нужди. Стане глаби голия ме печужди. Цялата София и визата. Защото он се ти привлича, но имаш други нужди. Стане глаби голия ме печужди. И казаха, че няма безплатен обяд и че всичко ще си платиш отпред и отзад. И когато върху теб непознати я въздиша, единствената библиотека е Иван Тишев. Добър вечер, София! Искам да чуя тук ли е най-горещата точка в държавата? Това и или други места, засека си по-бански, защо си сама? Мила моя, на всички ни е ясно това, че любовница на някой си с много пара. Ръцете горе, най-шумните и най-готините купница. Ние сме тури на пашата, Иван Тишев, Станислав Лазаров и Николай Бурния Борисвети. Цялата защото му се прилича, но имаш други нужди. И пак цялата любов ли е или закон? Защото му се прилича, но имаш други нужди. Стани главни коли, да се чужди. София, как ще кати настроението? Искам да чуя вляво ли са по-шумни или надясно? Ти си красива и млада и да не сходиш парада. И за всяка усмивка ти получаваш награда. Не значи утре обаче ще плачеш в пана, че дявола облече те.